Продължавам с Арман Бабикян от Ние идваме. Добър вечер. Нали чухте тези умопомрачаващи разкрития, продължения на случая Семерджиев, които изнесе Димитър Стоянов от Бърт БГ? Чух, да. Реформата в МВР, както заяви министърът, далеч не е приключила. Не съм сигурен дали е стигнал и до средата. Това е много сложна работа. И аз съм сигурен, че той го знае. Мато не, доколкото се вижда, не е всичко в МВР, ГДБОП и така нататък. Опира до прокуратурата, опира... Чухте ли Ружа Илиева, бивши царски министри, ТАКИ, Джипи груп? Битката с мафията, капитан Андреево, наркодилърството и трафиканството. Точно така. Ако забелязвате, до сега си говорим за пестициди и за краставици. Което не е лошо. Много е хубаво за здравето ни. И че сме се решили от 500 милиона за 10 години, нали? А всъщност какво се пренасяше там покрай краставиците? Има ли някой олигофрен в България, който не знае за какво става дума? Става въпрос за много повече от 500 милиона в пъти, в пъти, в пъти, в пъти. И става въпрос за дистрибуцията в София. Единственият малко по-смислено голям пазар. Има още 2-3 по-малки в страната, за Бог да прости. Какво не знаят? Знаят, чудесно знаят. Чудесно знаят и да, това е част от мафията, с която се бяха споразумели властите в страната ни, за да управляват заедно. И те управляваха заедно. Естествено, че има политически чадър, Бога ми. Какво друго да има? Ние за това бяхме на площада преди 2 години, по дяволите. Защото доброто и злото нямаха значение. Имаше значение да са на власт, имаше значение другите да си правят парите. Законността, какво значение има? Свободата на словото, ама не ме занимавайте с глупости. И така цели 12-15 години. Да, разбира се. И от кой цвят си? Ляв, десен, либерал, зелен? Пука ми. Колко струваш? Тъй като ще говоря и с професор Минеков в петък, от какво, от кого сте разочарован 2 години по-късно? От кое? Много тежък въпрос е това. Не съм разочарован генерално от нищо. Може би съм очаквал хората да разберат, под хората разбирам хората, занимаващи се професионално с политика, да разберат, че след като че успеха срещу мафията, срещу властта на Борисов и едноличната власт въобще в страната, която изкриви не просто представата за правосъдие, такова изчезна, не просто представата за демокрация, не просто представата за честни избори, не просто представата за свобода на словото. То изкриви и пазарната икономика, защото е ясно кой ще спечели търга предварително. Тоест ние загубихме всички белези на цивилизованата държава и на демокрацията. Всички. До един. Това, което беше просто да се види, просто, тоест не изисква особен обем интелект, е, че успеха беше постигнат, защото всички се събраха заедно. Обаче, и защо 2 години подред не могат политиците, които представляват народа, защото ние сме представителна демокрация, не могат да разберат, че трябва да се съберат защото заедно? Защото господин Бабикян се видя, че едно е да се обединиш, за да махнеш деспота, който сега отново надига власт. А друго власт. Да изградиш. Моля? А друго е да изградиш. Точно така. И се вижда, че изграждането има така, как се наричаше, кухи патици. Има. Защото видяхте какво стана с това правителство. А да не би до вчера да нямаше, да не би реалния управляващ в България по времето на Борисов да беше многоуважаемия, не можем да се артистичен господин и... Волен Сидеров. Не можем да се сравняваме сега с Борисов. Напротив, кухипатците имало винаги. Винаги. И влиянието на Москва, за която обичаме да говорим, винаги се е прокарвало от така наречени системни партии. И винаги са ни разхождали по едно плашилце. Атака, НФСБ, не знам какво. Та не ми отговорихте, разочарован. От това съм разочарован. От кое точно? От нивото на политиците. Кои трябва да представляват... След 15 години Борисов, какви да има? Не, не говоря за... Вижте, аз не съм разочарован от Борисов. Той е ясен.
Не, не, за ГЕРБ тези, които ясни, дойдоха. Движението за права и свободи. Така, това е ясно. Нали ще градим модерна държава с правила и тук азовете нямат значение или поне не чак толкова голямо. Примиряването с егото е нещо, което не виждам. И таланта и упоритостта да се справи човек. Да не говорим... може 70 на 100 да. Да подкрепяха протеста и целите му, а те не са се променили. Да си махнал върха на пирамидата, базата стои, олигархията стои, Гешев е на власт и имаш работа по дяволите, а ти се занимаваш с металните врати на парламента, с преговори с копейки в, народ, в Министерски съвет за сертификати. И ще си губим времето с как ще се влезе в Народното събрание и всякакви други тъпоти. И дали на Трифонов е много обиден или Кирил Петков много обича свободата и справедливостта. Всичко това е много хубаво. Съгласен съм, не биваше да се напуска коалицията и това беше фундаменталната потия и грешка. Съгласен на Слави Трифонов. Разбира се. Сега, въпросът е... Но ето, примерно, един Христо Иванов в момента поема на гърба си един не много популярен ход и казва, аз ще говоря с всички. Само за секунда. Рога дори неговите. За да изчистим темата до край. Тъй като вие говорихте, че трябва да се преодолеят егото на тези. Можеше ли да бъде преодоляно Каримански, плюс всичко това, за което говорят хората, които излязоха от Има такъв народ, могат ли да бъдат преодоляни над 3 милиарда, които са искани? Можеше ли това да бъде преглътнато? И на каква цена? Защото вие казвате 70% бяха на площада за да се разруши модела. Може да се прави умна политика. Как? Скандала как? Се прави в стаята. Вътре в стаята, а не отвън. Когато си коалиционен партньор, разговорите се водят вътре в стаята. Ако имаш да си казваш нещо неприятно... Слави Трифонов не иска вътре, той излиза и казва. Аз напротив, напускам. Те не си свършиха работата вътре в стаята. Кой? Всички партньори в тази коалиция. И се стигна до там, че скандалът стана публичен. То нямаше скандал, то имаше напускане. Точно така, но за да се стигне до там, това тлееше месеци наред. Аз не искам да търся по-малко виновните и по-виновните. Искам да се върна на доброто. И доброто е, че в момента един от тези хора, в случая Христо, се е нагърбил с една задача. Да говори с всички. Дори в собствената му организация не им харесва това. Правоверните не им харесва това, защото ще да си говори с някакъв чалгаджия. Чакай бе, до вчера ти беше партньор. Тогава не беше ли чалгаджия? Какво ти стана? Това е като при разводите. Виновен е само той, мръсникът. Тя е невинна, а децата плачат. А бойлер за кого ще остане? А бойлера сме всички ние. Всички останали 6 милиона сме бойлера. И тези хора ми обясняват, разбирате ли, трябва онзи опит, в който да съградиш конструкция, която да работи, а не емоцията, в която можеш да покажеш, че ти си по-велик от другия и ще се скарам. Ако една от силите, единственото и желание в конструкцията да бъде продължен бившия модел, как да го направиш тогава? Не чух такова нещо. Но видях маса глупости. Лище от влак не се вади. Така, така. Запис на телефон с колега не се пуска, защото това прилича на ефтин милиционерски филм. Говоря за кражбите. Да, господин също и за кражбите. Кражбите се доказват. Или не ги отпускаш, или не ги планираш преди това. А се оказва, че и това е факт. Или водите... Знаете ли, ще дам отвратителен пример, за да бъда разбран, може би, сигурно пак ще бъда разбран погрешно, ще бъда нароган, всичко останало, много важно. По време на тройната коалиция, срещу която съм се бил с зъби и ногти, аз и приятелите ми, част от които сега са в ние, идваме. Когато имаха да си говорят нещо в коалицията, Ахмед Доган, Негово Величество и Сергей Станишев отиваха в резиденция Лозенец или в Катарино, малко по-надолу, удраха ключа и решаваха кое има да се прави. Сега ми пращат разни пълномощници, които си говорят там, слушат нещо, пък после ще ли да звъннат на шефа. През това време един се е скарал стори, третия излиза и дава изявление пред медиите. Извинявайте, коалицията като тройната беше сложна, а тази
Тя е още по-сложна. Като говорите за... Разбрах, говорите за Има такъв народ, Тошко Йорданов, който само и този, как се казва, Балабанов. Вината никога не е само на един. Каже, никога. А БСП, чухте ли тази сутрин на Корнелия Нинова, която казва, че искала в неосъщественото правителство на Асен Василев, имало включен текст за възстановяване или развитие на отношенията с Русия. С кого възстановява Корнелия Нинова? С диктатора, с този, който спря природния газ. Отношенията ни с Русия първо не са прекратявани. Те имат дипломатическо представителство тук и госпожа Нинова редко знае това. Тя го казва в преносен смисъл. Да ли? Преносният смисъл при нея какво означава? Продажба на матрешки до Александър Невски. Не знам какво означава възстановяване. Ако ще възстановяваме шпиони в България, не мисля, че това е възстановяване на отношения. Аз чух и друга глупост. Да сме започнали да възстановим преговорите за доставка на газ с Русия. Ами нашия договор е валиден. Ние имаме договор. С кого да преговарям? Ние имаме договор валиден до 31 декември тази година. Какво да възстановявам? Договорът е наличен. Просто не се изпълнява от Газпром. В смисъл, аз разбирам, че жената много се притеснява да не загуби електоралната си подкрепа и това е логично. Проявявам разбиране, защото иначе ще го изпапка Костадин Костадинов или Стефан Янев или някой... Който къде изчезна? Не го виждате, че го няма ни... Не знам, може да е на море. Добре. Но разбирам Нинова, но е хубаво да са вменяеми така исканията. Тя, между другото, колкото и да е абсурдно, Демократична България и БСП се държат най-уравновесено в тази коалиция. Мислите ли, че ще, тъй като ставаше въпрос за Христо Иванов, мислите ли, че ще успее? Защото е много интересно, че дори Има такъв народ и Христо Иванов, Демократична България, казват, ние бихме дали министър-председателския пост на Продължаваме промяната. Мислите ли, че има шанс Христо Иванов, Демократична България? Не знам, честно казано, но показва как се прави. В България политиците, особено тези, които са в една и съща коалиция, нямат навика да казват добри думи един за друг. А имат ли... Нямат този навик. А има ли навика нямат. Борисов да не лъже? Вчера Веслава Танчева каза... Това е прекалено трудно. Тя каза буквално, той не може да сглоби едно изречение без една лъжа. Сложно е. Той така диша. Много е сложно това. Ама, виждате ли, той почти си е повярвал. Вижте, това е автосугестия, много специфична. Той е убеден в едно. Вижда там четири партии, те се карат много интензивно, доказват си кой ще трябва да накара другия вече да управлява по друг начин. Това с в политиката никога не се случва, нали? Този образователен елемент не се получава никога. Не знам защо си въобразяват тези работи, но ще имаме много по-голям националистически вод, който е пропутински ориентиран. Дали ще бъде по-висок резултат на този човек Костадин или пък Стефан Янев ще влезе в парламента, все едно. Вота пропутинския ще бъде по-голям. И като нищо нашата деликатна градска душевна десница ще си каже, ау, ужас, ами то стана много лошо. Да вземем да направим една проатлантическа коалиция, да се гушнем с банки. На нас толкова ни трябва да ни развият плашилото, малко сърп и чук, и тутък си реформите, промените, борбата с мафията ще изчезнат. Борисов чака това. Той има изгода от това. Тази грешка може ли да бъде допусната? О, ама разбира се. Ние сме способни. Повече на това, достатъчно сме глупави да го направим. Разбира се, отколкото да се прегърнем с единомишленици. Виждате ли колко трудно си говорят на тема «Хайде заедно» да се борим срещу триглавата ламя. Много трудно. Защо допуска тази грешка? Историята на десницата ни през последните 10-15 години е доказателство, че първо мразят най-много единомишленниците. Само с едно изречение. Защо Продължаваме промяната допускат тази грешка според мнозина? Същото допуснаха и те на миналия път. Сега те допускат тяхната грешка, защото са най-много и най-велики. В други ден, когато не са, ще започнат да разсъждават. Ама това е в други ден. Тоест, колкото по-бързо настъпи помадряването, хората адски мразят да ги получават. Аз правя точно това в момента, така че ще бъда охулен. Но това е молба. Молбата ми е да погледнат
по-умните от тях в политическия аспект като опит, очевидно са ДПС и ГЕРБ. Очевидно парите са в тях. Очевидно аритметичното мнозинство не е политическо мнозинство. Намерете съмишлениците си, за да не търсите утре трима депутати, половин депутат, крак от депутат или ухо, защото няма да могат да управляват. И ако ще си играем на колко пъти можем да направим избори годишно, повярвайте ми, парите на ДПС и на ГЕРБ няма да свършат, но техните ще свършат.